Здравейте отново, вие сте с канала на Пейка БГ и Жените БГ. Ние сме Ади и Алекс и днес ще ви заведем в света на фотографията. И за наша най-голяма радост няма да снимаме ние, естествено. Ще ви показваме едни наистина професионални и красиви кадри. Ади, можеш да представиш следващата ни гостенка. Нашата гостенка прави наистина невероятни снимки. Ние не обичаме да използваме думата уникален, но в случая тя наистина е много подходяща, защото кадрите, които тя създава, могат да ви направят изключително силно впечатление. Това е Роси от Trips by Rosy. Здрасти! Приятно ми е, много благодаря за поканата. И на нас ти е много приятно да си тук при нас. Така е, благодарим, че дойде. И тъй като тук сме показали едно разкошно нещо, ми се иска да те върна малко назад, когато този продукт още не беше готов. Беше в процес на изработка. Колко време отне и така трудно ли беше? Беше доста голямо предизвикателство наистина да създадем тази книга. Изключително се радвам, че сме три и заедно трите я направихме, защото наистина си спестихме и си разделихме работата. Да. Самото писане, поне на мен, моята част ми отне около 2 месеца, така доста плътно писане. Използвах доста източници, не само онлайн, но и в книги включително, за да мога да добавя по-интересни неща за местата, които са включени вътре. Разбира се, не за всички, но за някои от местата има много интересни легенди, включително за Нос Калиакра. Има няколко легенди за Петрич Кале, което е много неизвестно, но е страшно красиво място. Едно от любимите ми наистина въобще близко до Черноморието. Да. Имаше ли някои от тези места, които сте включили в книгата, което наистина те изуми с нещо, може би с някоя история, която има за него или пък не си била до момента, а сега покрай книгата си се запознала с него? Да, ние всъщност и трите не сме успели да посетим всички места, така че ние също се вдъхновихме една друга и си дадохме идеи къде е да отидем още. Едното от местата, които много искам да посетя, е античната куполна гробница в град Поморие. Mm-hmm. Много интересно място, но трябва задължително да се посети с екскурзовод, за да може да се разкаже защо наистина тя е толкова уникална и невероятна и защо си заслужава. А колко време ви отне изработката, тъй като все пак всяко едно място е представено и чрез много кадри, които са снимани специално там, колко време ви отне да сглобите крайния продукт? Да, за снимките всъщност ние си имахме, нали, предварително някакъв набор от снимки, които сме използвали, но имахме доста, които трябваше да минем да ги доснимаме в общи линии, за да може, нали, понякога човек има просто кадри, които са доста стари от преди десетина години и, нали, хубаво да са по-актуални нещата. Да, така, да се подновят. Има, да, доста от нещата, които минахме да си доснимаме, включително ходих на един изгрев в Шабола, което беше няколко дни след като си бях легнала в 6 часа, понеже снимах нощни снимки. След това се наспах една вечер и на следващия ден станах в 3, за да мога да снимам изгрев на Шабола и на Камен бряг. Така че беше, да, в смисъл имаше си и такива допълнителни предизвикателства, за да може наистина да представим красив завършен продукт. Преди да те попитам за наистина страхотната корица, която просто няма как да не грабне окото, искам да те попитам, кои са всъщност най-красивите кътчета по Черноморието? Кои са за теб? На мен, аз понеже съм от Варна, така че на мен Северното Черноморие ми е много голяма слабост. Болата, Тюленово, Калиакра, нагоре просто е наистина е неописуемо красиво човек да го види и с очите си, защото едно е, нали, все пак да го видим на снимки, друго е да си там и да усетиш, наистина да си на ръба на скалата, да усетиш колко си нависоко. Да, Северното Черноморие определено. Кадъра, който е на корицата, е наистина много красив. Как решихте да изберете именно него? Ние се чудихме основно между два варианта за корици. Всъщност ние имахме няколко варианта, но специално за на финала, на края, решихме или тази снимка, която е с това дърво, то е на южния край на плаж Корпиловци.
но е много непопулярно. Нали? Това не е място, което го има в Google Maps. Човек може просто така да намери, нали, дървото. Чуихме се между това или арката в Тюленово, т.е. между скрито кътче и популярно място. Честно казано, беше доста труден избор. Много се чудихме, в крайна сметка нашите редактори така ни посъветваха да изберем по-скритото кътче. Понеже... Да привлече вниманието. Да, за да предизвика така малко повече интерес. Ами в предварителния... Успяли сте. Да, определено. В предварителния ни разговор ти ни разказа една много интересна история, свързана с това конкретно дърво. Можеш ли да разкажеш и за нашите зрители? Да, преди седмица-две бяхме до дървото през деня и там се запознахме с човек, който всъщност ходи всяко лято там, години наред, явно прекарва много време. Той каза, че това дърво всъщност се мести всяка година с 20-30 метра надясно, т.е. на юг. Защото те корените му явно не са чак толкова дълбоко и когато морето е по-бурно и когато нали, така е по-високо, то понякога дървото е по-открито на пясъка, понякога е малко повече във водата. Та, когато е малко повече във водата, всъщност явно малко по малко тези корени се местят. Така че, не знам, след няколко години пък или десетина години може и да е отишло съвсем на края на... Да. На мен е много интересно да ни разкажеш малко за самия кадър, тъй като и времето, по което е заснето, е доста специфично. Колко време ви отне и от колко много кадъра избрахте точно този, в крайна сметка? О, този изгрев имам поне стотина снимки, може би. Беше наистина доста хубав изгрев. С един приятел, така Милен се казва той, решихме да станем за изгрев и да отидем до това място, до Шкорпиловци, което е на около час от Варна, така че трябва сериозно ранно ставане. Не помня точно в колко станахме. Всъщност по-интересното около този кадър е, че този кадър ми е единствената глоба за превишена скорост. Мисля, че са около 10 км отгоре, нали, беше нещо малко. Но да, точно там, в смисъл, че по пътя има една камера, която никой не знаеше тогава. И оттам е единствената глоба, която естествено си платих в срок, с отстъпка, така че нямаше никакъв проблем. Има отстъпки за снимки тук. Но да, и... Беше хубав изгрев, защото не винаги, когато човек стане за изгрев, може да направи хубав кадър. Понякога небето е изключително постно, т.е. няма никакви облаци. И ставане доста по-скучно, докато тогава хванахме... И времето е било на ваша страна. Времето, да, беше на наша страна. Понякога се случва и да има плътен облак на хоризонта и слънцето да не се покаже, така че да. И имам също един друг изгрев в книгата, който е по-интересен от Русалка. Там също хванахме някакво невероятно небе, което беше много динамично, с едни малки облачета, които се движиха. Въобще ни облачетата са приятел на изгревите, като са по-малко. Като говорим за... Ето сега даваш малки акценти в това как да ловим прекрасна снимка по изгрев, но можеш ли да ни дадеш някой съвет, да ни насочиш какво да правим, как да направим перфектната снимка, когато става въпрос за пейзаж. Трябва ли да заложим на определено време, трябва да бъде ясно или ето както казваш с облачета. Какво трябва да съобразим, за да ни се получи един наистина красив кадър? Фотография, думата, по принцип означава рисуване с светлина. Така че най-важното в едната снимка е светлината. По изгрев и залез слънце, всъщност тогава имаме много хубави контрасти, имаме дълги сенки, затова това време точно заради светлината е най-подходящо. Естествено, за изгревите е по-трудно, защото човек трябва да се прости с малко сън. Аз по принцип обичам да си поспивам, но не ми се получава напоследък. Да, това е едното най-важното нещо е светлината, което ако човек отиде по изгрев и залез, вече нали, все пак има сравнително хубава светлина. И второто важно нещо е композицията. Как да подредим какви елементи. Това, което аз съветвам моите приятелки, които снимат с телефони за пейзажни някакви така, кадри, е да си търсят, нали, ако снимат с по-широки, защото сега новите телефони, нали, някои имат по-широки камери. Ако използват по-широкото, да си търсят някакъв преден план. Тоест, например, някакви цветенца или нещо такова, или примерно някоя вълна, ако така по-интересно се разбие, ако човек е край морето. Но да, също за нощните снимки си търся обязателно преден план. Ако има цветя, е
най-добрия възможен вариант. Да, когато има, нали, така, някаква композиция с преден план, среден план и, нали, изгребе някакви облаци отзад, тогава почти винаги, нали, се получава толкова в кадър. Ти спомена нощната фотография. Как се запали по нея и беше ли ти много трудно в началото? О, да, беше ми много трудно в началото. Всъщност, по нощната фотография на мен винаги, как да кажа, винаги съм искала да мога да го правя. Впоследствие отидох на един и вече са няколко така нощни уоркшопа при Иван Милодинов, който е най-добрият български пейзажист. От него съм научила всичко. Наистина невероятен фотограф, с много награди, много признания. И въобще ни попих абсолютно всичко, което така можах, което той изказа. Записах си, много си записвах всичко и малко по малко започнах да снимам, да подобрявам, нали, нещата, които правя. Но много помага, в смисъл подобни курсове. Аз изключително препоръчвам курсове по фотография на всички хора, които дори просто искат да се научат да снимат, защото спестява страшно много време в проба-грешка. Например, понеже много обичам да снимам луната с композиция с някакъв преден план. Ето сега стана много нашумяла снимката с копитото. И с луната. Наистина много, много на месечето, много ми хареса. То това нещо, да, цялото, нали, изисква много предварително планиране. Но за това нещо, например, нямаше от кого да се уча, така че ми отне доста повече време да успея да... Наистина, най-вече да планирам нещата, да разбера светлината, да разбера как се движи луната, защото тя се движи по доста особен начин през годината и през месеца. А каква техника ни трябва за нощна фотография? За нощна фотография за звезди специално е хубаво наистина да е фотоапарат, въпреки че имат телефони, които се справят не лошо, но да, хубаво е да е фотоапарат с така по-голяма матрица и обектив широк и с отворена бленда. Аз в момента снимам с 14 мм обектив на бленда 1.8. Преди бях с 14 на 2.8 и разликата е огромна. В смисъл, не знам наистина между 1.8 бленда и 2.8 бленда. Просто колкото наистина... повече светлина влиза, толкова по-добре. Да, точно, колкото повече светлина, толкова по-добре. Като си говорим за нощно небе, се подсещам за нещо. Кой е най-дългочаканият ти кадър, снимка всъщност, не кадър? Коя е най-дългочаканата ти снимка? Още не съм я направила, мисля. Има едно дърво, което е близо до Варна, да кажем, на 20-30 минути. Едно дърво звучи, нали, много скучно. Едно дърво, което е така самотно насред една поляна. И горе-долу има само една позиция, от която може да се снима. За слънчев залез е лятото, за лунен залез е зимата. Нали? Те са, понеже се движат наобратно луната и слънцето. Т.е. пълнолунието и слънцето се движат наобратно. Та първоначално, когато отидох да го гледам, мисля, че до момента, в който направих някакъв горе-долу свестен кадър, но пак не е точно това, което искам, бяха минали година и 9 месеца. От планирането, нали, от огледа до изпълнението на кадъра, но смятам следващата година пак да повторя. Ще опитам още по-подготвена, въпреки че да. Този кадър, който е впечатляващият и с всички фази на луната. Да, той ми беше в главата. Той изключително силно впечатление прави. Колко време ти отне и от първия път ли се получиха нещата? На мен това ми е много любопитно. Имаше ли много такива лоши опити? Да, имаше лоши опити. Беше много трудно в началото, ми беше много трудно да разбера как се движи тази луна, защото човек излиза и в единия ден я вижда, после не я вижда със седмици, после пак я вижда някъде на странно място, в странна фаза и въобще, нали, много ми беше трудно да разбера как се движи. Всъщност луната изгрява всеки ден с 51 минути горе-долу средно, по-късно от предния ден. Тоест, ако днес я виждам там, утре по това време ще... Нали, в смисъл по-наляво, по-наисток, защото ще изгрява по-късно. Това нещо ми отне доста време, докато го разбера, докато го осъзная. След това започнах да снимам само фазите, но понеже самата луна се мести страшно много през годината,
реших да снимам фазите, но да изчисля точно къде да ги наложа в снимката. Защото иначе трябваше да снимам един месец и ако времето един ден е лошо, трябваше да чакам до следващата година, да. Което пак не се знае дали ще ще е точно така, в същата позиция. Но да, самото изчисление, аз имам един огромен Excel, в който там се доста изчисления и съм го използвала за въобще за база, за графиките, които си направих предварително. Консултирах се с астрономи, за да могат те да ми обяснят, да ми помогнат. Ползвах така такъв софтуер, който той не е точно за любители астрономи, по-скоро самия софтуер. И да, самите фази ги снимах може би около 7-8 месеца, нещо от този сорт, което... Плюс една добра подготовка с много специалисти и една снимка на теб ти коства всъщност доста така и ресърч и усилия. Доста да. Сериозни да. И специфични. Да, всъщност идеята за пътя на Луната в 30 дни се роди от пътя на Слънцето в една година. Тоест бях, понеже съм виждала доста снимки подобни за Слънцето, което снимаш нали, от абсолютно една и съща позиция. Аз бях залепила даже така тиксо на терасата, къде да си държа статива точно, за да може да всяка седмица поведнъж да снимам от абсолютно същата позиция. И то описва така знак, който е като безкрайност в небето. Те ми беше много интересно да видя за нашите ширини, как се движи Луната, нали, какво описва Луната. Та, имах някаква база, но понеже тя се движи много различно през различните месеци. И всъщност, примерно, това е, което е на моята снимка, е за месец февруари. През други месеци ще изглежда по по-различен начин, дори би трябвало към края на годината да е обърнато. Нали, пак ще бъде примерно сърце, но ще е обърнато, така че да, в смисъл някакси хем е замразено в този месец февруари. Хем може да го видим и така и общо. Луната определено е разказала интересна история от месец февруари. Да. Много ни така плени ни с този кадър. Наистина, аз мислех, че този ще ми кажеш като най-дългото снимане. Ами всъщност не, да. Но ти ме изуми с нещо, което наистина очакваш доста време и дори така още изпипваш. Много интересно. Наистина, така един професионалист вижда нещата по доста по-различен начин от нас, които малко запечатваме моментите с телефони. Не, аз също снимам с телефона, дори детето си снимам понякога с телефона, защото докато извади фотоапарата, вече момента е свършил. Така че понякога снимките с телефони с телефона са по-ценни, защото запечатваш момент. Така, да, че, понякога е трудно да се извади фотоапарата. О, да, да. Абсолютно е така, да. При мен всичко е планирано просто. Като си говорихме за тези дълго продължили снимачни процеси, много ни се искаше да ни разкажеш малко за снимането на дълга експозиция, какво представлява, как го постигаш и така за нашите зрители би било интересно да разберат малко повече подробности. Да. За дългата експозиция снимам основно звездите. Всъщност Луната мога да я снимам до една секунда. Повече не, това е само. Там е много важно човек да има статив, разбира се. Да. Аз напоследък, дори понякога, просто ми се случва да отида на някакво място да снимам, например, март месец, Млечния път. Изгрява, примерно да кажем, в 2-3 през нощта, така че няма как да отида много по-рано, да си снимам нали, предния план без шум и така нататък. Та, когато ми се случва да отида по-късно, за да снимам звездно небе, нали, за предния план понякога използвам дистанционност, което снимам примерно 90 секунди, няколко кадъра, за да може да влезе хубава светлина. И да има малко по-малко шум. Нали? Комбинирам 4-5 кадъра, примерно по 90 секунди. Да. След това ги стаквам ги просто за да изчистя шума. Но за да може човек повече от 30 секунди да снима, трябва задължително дистанционен способ някакъв. Аз имам програмируемо дистанционно, което ми е второто, едно вече успях да счупя. Но да, иначе, когато се снимат звезди, трябва да се внимава да не станат на чертички, т.е. да са точки, а не чертички. Защото затова е хубаво и да ги снимаме с по-широк обектив. Защото когато ги снимаме с по-широк обектив, може да си позволим примерно 20 секунди, 25 секунди, докато ако снимаме с 50 мм, не повече от 10 секунди самата експозиция, защото те вече просто започват да стават на чертички.
Другия вариант е да се снима продължение на 3 часа, само че тогава кадрите са по 5 минути, нали? Не повече, защото апарата започва да прегрява, може нещо да му стане, не е добре. Да, 5 минути, в смисъл 30 на кадъра по 5 минути и така се получава един като концентрични кръгове, Star Trail се наричат, понеже нощното небе се върти около полярната звезда, при нас, нали, в нашото полукълбо. Да, това е другия вариант. Ако искаме да са чертички, нали, това е най-хубавото по този начин да се случва. Аз ще те върна пак малко към книгата, за да ни разкажеш някои интересни истории, свързани с местата, които сте описали, кои така ти се сториха на теб. Може и от тези, които от твоите колежки са подбрали, кои истории от нашето Черноморие на теб ти се сториха така най-пленяващи? На мен много любима ми е легендата за Петрич Кале, която всъщност научих благодарение на книгата и докато проучвах за книгата, защото някои другите легенди, които са за Аладжа манастир, сме включили също няколко, за Носка Лякра, там по-скоро съм ги чувала, но това за Петрич Кале наистина беше нещо, което открих така по-интересно. Петрич Кале е едно от местата, не знам дали сте виждали снимки, може би не, защото наистина не е толкова популярно място, но има един огромен дълъг процеп и една стълба, която минава през процепа. Много е хубаво за снимки, между другото, включително и така инстаграм тип снимки. Догоре е около 20-30 минути катерене, така не е фатално, но може да се вземете една рокля да се привлечете горе за снимки. Значи Алекс отиваме. Да, с този процеп просто е много интересно, защото е различно място от това, което така сме свикнали повече да виждаме. Но има легенда, че всъщност Петрич Кале не е сигурно, но е кръстена на цар Петър, брата на Асен, като разбира се през един от множеството набези на османците. Всъщност те са видяли, че нали, крепостта е била тотално обсадена, те са видяли, че всъщност няма какво да правят. Държали са колкото може крепостта няколко дни, но накрая просто са видяли, че трябва да се опитат да избягат. В крайна сметка те са решили да оставят една баба, която била сляпа и глуха включително, да бие тъпа нагоре. Все едно, нали, те ще нападат, нали, тъпана за нападение, все едно те ще нападат. И та бабата стояла горе, нали, да бият този тъпан. Османците долу, нали, стояли така на ногти и очаквали някой да ги нападне, а докато те успяли точно през този процеп да се измъкнат и да отидат някъде в безопасност. Да, наистина интересна история. Не съм я чувала до момента. Ти каза, че твоето любимо кътче е Варна, тъй като си оттам. Твоите колежки какво споделиха? Кое им е любимо място от Черноморието, което са включили тук в книгата? На Надежда Серафимова, Надето, тя по принцип е от Габрово, но живее във Варна от много години. Вече почти аз си казвам, че е варненка, но тя нали си държи, че не е. Тя страшно много харесва болата, защото наистина е един плаж, който е отново малко по-различен от това, което обикновено виждаме. И също факта, че може да се качите догоре, да го видите някакси по един така по-панорамен начин, също го прави, нали, още по-красив и още по-пленяващ. И водата е много хубава там също. Ами, докато сме на разкази, свързани с книгата, ние сме ти приготвили така едно малко предизвикателство. Така че ние ще се върнем след малко, за да видите точно за какво става въпрос. Ето ни отново. Завърнахме се. И сега започваме. Сега Рози ще трябва да изтегли по едно листче от нашата купа, на което са описани различни места от книгата, за които тя ще разкаже повече лични впечатления и преживявания от тези места. Добре. Ти можеш да теглиш, аз тук ще си разгръщам през това време. Слънцето в Провадия е много хубаво изтегли. Та Слънцето в Провадия е едно място, което много се заслужава да се посети, защото има толкова много история в него.
че в смисъл, това е едно богатство, което просто ние не знаем, че, че имаме в България. То все още текат там археологически разкопки. Много ми се иска да намерят повече допълнително финансиране, за да може да, да, да разкопаят всичко, което се крие. Но това е най-старото укрепено селище в Европа, дори може би в света. По-интересното за там е, че се смята, нали, не е научна теория, но се смята, че всъщност огромното варненско съкровище се дължи точно на солницата, защото едно време солта е била по-скъпо от златото, в крайна сметка. Да, те преди години имаха ден на отворените врати, т.е. само един ден, в който може да се посети. Да. Сега, доколкото знам, може с предварителна заявка, нали, всеки ден, не съм сигурна дали делничен, но просто те го променят всяка година. През много повече дни може да се посети, като самите археолози са там, те работят, те разказват, нали, ето намерих това. В смисъл, много е хубаво, наистина, преживяването на мен много ми хареса. Бях много приятно изненадана. Да, препоръчвам го за посещение със сигурност в солницата в Провадия. Значи ще го имаме предвид като препоръка. Да, и петрушка ли? Да. Продължаваме нататък с... Евсиноград. Евсиноград е също много интересно място, което да се води... Мисля, че някъде бях чела, че е единственият дворец в България. Всъщност не е единственият дворец в България. Но така един от по-известните, по-важните. Там може човек да влезе само с организиран тур, което всъщност е хубаво до някъде, защото разказват много интересни истории. Една от която бях, една от историите, която запомних, която също е включена в книгата, е това, че там е бил паркиран първият автомобил в България, там където е близо до конюшната, но хората, служителите не са знаели какво да, какво да го правят и затова му донесли така една копасено да хапне. Да, има доста интересни истории, също се заслужава там да се посети отново организирано. Преди, предполагам, че и все още имат по три пъти на ден посещения, просто трябва пак с предварителна заявка, да. Но пък си заслужава, наистина интересно. И предполагам, че е много подходящо място и за снимки за Инстаграм. Да, да. По принцип там също има и места за настаняване, т.е. човек може да си спи там няколко дни и да се разхожда, но все пак е хубаво да, да чуе какво има като, да, за разкази. Предполагаме подходящо и за по-малките. Ами, да. Да. Да, принципно. Може и тях да ги грабнем с някоя интересна история. Да ги запалим. Да, да. Ами, зависи сега. Моето дете, примерно, то още е малко, нали, на 3,5, обаче при нея вниманието много трудно може да се задържи. Така че да, смисъл, но по-малките, но така все пак, които им е интересно да слушат. Да. Със сигурност, да. Вече, които са на ниво приказки. Да, на ниво приказки. Ние още сме на ниво много кратки приказки. По-скоро картинки. Напълно те разбирам. Да. Следващото Петричкале, аз за него ви разказах доста. Да. Това, което само мога да добавя е да, ако ходите, да се носите удобни обувки. В смисъл, нали, да не е почекли, защото все пак е пътека. Да. Има, в принцип, две пътеки. Едната е малко по-стръмна, другата е по-дълга, но пък по-полегата. Ние избрахме по-стръмната. И аз се шегувах, че това място ни остави бездъхнали буквално, защото така по-трудно се качихме, но много-много се заслужава. Аз даже трябва да се върнем отново там, да снимаме, много беше красиво. Сега да видим какво крие следващото лище. Ала Джалман Дитиро. Това е едно от местата в книгата, на което съм се въртала най-много пъти, може би. Изключително е красиво. По принцип, там може да се посети и, нали, свободно, без екскурзовод, но ако имате отново някаква възможност, просто когато аз го посетих с екскурзовод, някакси беше много по-различно самото преживяване, когато някой наистина ти разкаже за местата. Мисля, че в България трябва да направят по-вид възможности за посещения, защото дори чужденците, когато идват, все пак е хубаво да... Така е, да знаят за какво става дума, да. Защото само от надписи не винаги
същото. Ами така не успява да оживее всичко наоколо, да, да, докато да. Когато чуеш една история и бидейки така на самото място, е доста по-интересно, със да. Сигурност. Да. Добре, продължаваме там да видим какво още ще ни разкажеш. Аз вече нямам търпение да, да. да чуя за другите места. Шкорпиловци, да, това е интересното, което ще ви кажа, освен че корицата ни е от плаж Шкорпиловци. Това е най-дългата плажна ивица в България, около 12 км, на места казват 13, ние сме приели около 12 км. Много е хубава на плаж, си имаше преди години, ходих просто постоянно ходих там на плаж. От Варна се хващах и един час пътувах, нищо, че при мен морето на 10 минути. Да. Но наистина плажа е много огромен, не е толкова препълнен, има си чужденци, има си нали, българи, някак си смесено е. Но, не има и доста българца. Да, да. И е хубаво, има и къде се отседне, просто е по-спокойно място, отколкото някакси другите курорти, които са малко по-наико. Значи наистина е подходящо за почивка и човек да се наслади на красотата на природата там. И на спокойствието, за разлика от Созопол, например, където вече хората са доста така един през друг. Да, да. Точно това е малко така проблем, че там, където има големи хотели, със сигурност има много хора и със сигурност плажа е пълен, а там, където са по-малки хотели, нали, дори да не са толкова вау, плажовете са доста по-спокойни, mm-hmm. много по-приятно да не се буташ с хората. Да, Шкорпиловци е доста подходящ плаж. За аз на Шкорпиловци мисля, че имаше само един хотел, така по-голям. Ами, има почивни станции. Да, да, почивни станции има, да, мисля, но за че... хотел мисля, че беше само един, ако не се лъжа, не знам. Един мисля, че е да, по-голям с повече, но те да. Са пак няколко сгради, но няма такива, нали, които са много високи, да. На 12-15 етажа, uh-huh. които събират толкова много хора, че да. То, хем някакси, хем искаме да търсим тайни плажове, хем... Някой може да има и хотел там, 5-звезден с спа. Да, аз по принцип не винаги, нали, не би ходила всеки ден на таен плаж, див плаж, uh-huh. примерно от 5 пъти, може би един път бих отишла, но по принцип аз така за всеки ден, нали, предпочитам на не по-благородено място, което разбира се, нали, за мен е много важно също да пазят природата, чисто, защото, да. Например, на Иракли има там едни построени бунгала, аз не бих казала, това е малко глампинг според мен е там, които според мен не са много законни, но се разрушават, нали, пясъчни дюни и така нататък, което абсолютно не го подкрепям и не бих отседнала на място, което... Да. Как беше подпорна стена? Не бих отседнала в подпорна стена, не би го подкрепила. Призовавам хората също да не подкрепят тези места, защото разрушават красота. Така е. Трябва да пазим Черноморието. Да. И не само него, а като цяло хубавите места, които имаме. Mm-hmm. Абсолютно. Чакам те. Да. Чакам вече следващото. Варна. Какво да ви кажа за Варна? Аз мога да говоря за Варна безкрайно много. Варна си е мой роден град и живяла съм няколко години в чужбина. В Испания съм живяла, в Германия съм живяла. Видяла съм какво е и се върнах във Варна. Избрах си да си живея тук. Наистина много красив град, много има какво да се види. Така, хората си мислят, че постоянно има някакво съревнование между Варна и Бургас, но аз честно казвам, не виждам нещо такова. Мисля, че и двата града са много хубави. Просто Бургас, нали, от София ви е по-близо, това е истина. Варна е малко по-далече. Но Варна наистина пленява и мога да кажа, че така, ако е, борбата е успорвана между двата, поне аз клоня към Варна. Да, ами за Варна задължително трябва да отидете на Кубо, ако идвате. В смисъл, то е религия, просто не може. Във Варна могат да се правят две неща, или Кубо, или нищо, нали? Това са. Наистина е изключително приятен бич бар. Няма второ мнение, но във Варна също може да видите и в археологическия музей е най-старото обработено злато в света, което аз смятам, че, нали, виждала съм така реклами тук-таме, но не се рекламира достатъчно. За мен това нещо просто трябва наистина да има билборди в чужбина, нали, с тези неща, какви неща има тук. Не само да рекламираме България, ами, много хора не знаят това. Българи, да. Т.е. Да, не е добра рекламата. Да.
Да, така е. Абсолютно, но някакси за... Да, да не се рекомираме само като плажна дестинация, затова и в книгата сме включили други неща, не само плажовете. Но наистина подобни неща са изключително важни, да знаем, че ги имаме, да се гордеем с това, което ние сме, как да кажа, постигнали или дали на света. Да, преди да преминеш към следващото турист, аз не мога да не те питам как реши да се върнеш в България, тъй като много хора избраха чужбина и отивайки там да поработят, не се връщат. Ти защо реши да се върнеш? Ами, аз в Испания бях всъщност, учих там бакалавър. Но много... Аз бях в Мадрид, изключително шумен град. Mm-hmm. Наистина много шумен град. Испанците са много шумни. По-шумни много си нас? Ги обичам. Много по-шумни са. Там просто сядаш на масата и така, както на такова разстояние, в някакъв ресторант и не се чуваме, трябва да си викаме, защото е толкова шумно. Да. Но харесвам в Испания. Бих отишла на Тенерифе да поживея за 2-3 месеца, примерно. Аз също, ако искаш, можеш спокойно да вземеш с теб. Добре. Ще се присъединя. Да, бих отишла там да поживея, но аз ще снимам нощни снимки, няма да ходя на плаж. Там не става, между другото, много за плаж, защото Атлантически океан е доста студен. Да. Но, да, в смисъл за постоянно живеене някакси не ми е било така фикс идея да оставам. След това бях малко в Германия, където изкарах една зима. Беше доста студена зима. Но пък там няма варненския вятър, който ние го имаме през зимата. Във Варна зимата е много студена. Наистина. Да. Усеща се просто много по-студен, отколкото е. Но чужбина винаги си оставаш чужденец. Мисля, колкото и добре да говориш езика, да познаваш всичко, да си живял там много години, винаги оставаш чужденец. Така е. И някакси тук... приятелите, в смисъл, по-различно е. По-различно е, когато си от дома, близките ти са тук. И най-важното, че не ти се налага всяка отпуска, която си взимаш, да си прибираш в България. Да. А може като от тук да имаш отпуска и да ходиш в чужбина, нали? Да. Това, между другото, е, да, голям проблем на... И аз имам доста приятели, които живеят в чужбина, че те всяка отпуска просто трябва да се дойде в България. Да. Да. Да, наистина, което е доста... Така, неприятно, не можеш да си използваш отпуската, да отидеш да разгледаш на някакви други места. Да. Ето, затова живейте в България, правда. Абсолютно, да. Оставям те да се теглиш следващото лище, междувременно. Но Семине. Но Семине е с най-ужасния път на света. Много се надявам... И с това можем да се похвалим, да. Много се надявам наистина някакъв етап да го поправят. Преди няколко години... В смисъл, се ходя... Последните 5 години май ходя почти всяко лято. По-скоро пътят се влушава. Да. Беше много смешно, когато ходих сега, точно на Великден. То беше точно на Великден. В смисъл, хората обикалят църквата. Аз пътувам към Носа Емине да снимаме лунен изгрев с Млечен път. С Михаил Минков. Той ме чакаше тогава там. Пътувам нагоре по пътя. Всъщност той Google Maps, примерно, ще покаже, имате 20 минути до там, но всъщност пътя е около 40-50, защото човек не може да се движи с такава скорост. Да. Но да, карам се аз в 12 пред нощта и GPS ми каза, има задръстване, внимание! Какво задръстване по това време? Всъщност нямаше, но той отчита, че колите се движат по-бавно. Да. Но пътя е кофти, аз до самия нос задължително с висока кола. А иначе има понеже там една статуя, която е на вълк, тя е така по-нагоре, също се вижда, нали, оттам, но е по-далече. До там с лека кола, да кажем, че има шанс да се стигне, но оттам нататък е по-кофти, но изключително място. Аз това казвам, съжалявам, че няма хубав път до там, защото сигурно щях да ходя много по-често. Тези огромни, нали, високи скали, които са, не знам, просто много е магично. Много ми се ходи там за изгрев, все още не съм ходила, точно заради лошия път, защото... Ами да, трябва така доста повече концентрация така, в шофирането сутрин рано, за да може да стигне догоре. Но пък стади статуя на вълк, така ми хромва идея да се направи пък някаква интересна снимка с луната, да, така че ето това е и нещо в твоята част с луната. Да, много съм си мислила там и много искам да направя нещо подобно. Проблема е, че там, когато се отдалечиш, защото на мен ми трябва място да се отдалеча, когато се отдалечи човек и самия нос и фара падат под
морето. Все едно си. В смисъл, че морето пада да, така да. На тях. Просто така, в такава форма е самия ландшафт там, че когато се отдалечиш, отиваш по-нависоко и пада. Но да, много съм си го мислила там, много ми се иска. Не знам, трябва да пробвам да обиколя там повече. Дали ще намеря някоя позиция подходяща, понеже ми е мечта така да снимам нещо такова там. Със сигурност ще е интересно и ето сега ще имаш едно такова място, което да си следиш изкъсо за хубав кадър. Да, да. И даже ще спомниш за нас. Да, да. Ще ви поздравя после специално. Да, ще очакваме да видим поне снимката така наистина красива. Да. Като говорим за снимки и за така доста продължително сниман, имаш ли някой любим кадър, който наистина като се сетиш за много хубава твоя снимка и се сещаш винаги за нея? И винаги не я показваш, като те питат. Да. Ами аз по принцип не си харесвам снимките. Та, имам... Нямам любим кадър, може би, който да ми е най-любим. Имам си някакво топ-5, топ-10, нещо от този сорт. Един от любимите ми е... Лунен изгръст Млечен път над Болата, което беше, може би, първия ми по-успешен кадър, подобен, нали, от, за Лунен изгръст Млечен път, понеже това е много специфично, трябва да се планира добре като светлина. Това ми е първият така по-успешен кадър от този тип. И имам още един от Тенерифе, от Канарските острови, който много си харесвам композицията там. Нали? Имаше малко облаци, Млечния път не се вижда толкова добре, толкова ясно и толкова ярко, но пък много ми харесва композицията, която успях да избера и бях горда с себе си, така че поне в един от кадрите си има някаква хубава композиция. Да, може би тези двата така са ми едни от по-любимите, иначе с Луната също имам няколко, които са с цветовете на луната, минерали, т.е. на английски се казва Mineral Moon, на български не е минерална луна точно, по-скоро истинските цветове на луната и нейните минерали, което трябваше да го снимам, понеже по-скоро зимата се снима в много голям студ, в смисъл до такава степен, че единия път снимах от терасата вкъщи. И в общи линии пускам апарата, припирам се вкъщи да се топля, защото ръцете ми са толкова замръзнали, че не мога въобще да... не мога да натисна нищо на апарата. Влизам вкъщи, после излизам пак да нагласям апарата, защото тя се мести много. Аз като снимам с дълъг обектив, сега вече имам и тракер, който така да може да се отмества с луната, но все още имам проблеми с балансирането по-скоро там на обективите. Да, надявам се, че тази зима няма да мръзна толкова много за подобни кадри. Ти ставаш съвсем професионалист, особено в заснемането на луната. В много красиви фази я хващаш. Ние поразробихме и инстаграм профил и не само там, така че видяхме доста красоти. Да, благодаря, благодаря. И мисля, че ти останаха... две са. Има. И римските терми... са едно от местата във Варна, които всъщност са сравнително бързи за посещение, но пък има няколко възможности за много хубав кадър. При правилната светлина, може би по-добре е по-рано сутрин. Доста интересно място. Те са всъщност четвъртите най-големи такива терми в света. Двете най-големи са всъщност в Рим. Едните ги бях видяла и те са наистина толкова огромни, впечатляващи. Преди да разкопаят римските терми, хората са казвали на това място кулата, защото се е виждал само една част, в смисъл само това, което е най-високото в момента. Да. Само това се е виждало и после, когато, нали, и братя Шкорпио, те също мислят, че са участвали в разкопките, и когато са видяли, нали, какво нещо има надолу, просто е било така вау. Да. Те са доста впечатляващи. Още само две имаме. Така. Трябваше да подготвим повече. Побити камъни. Побити камъни, сега може би ще ви изненадам. За мен това е най-нефотогеничното място. Може би от всичките забележителности. Не знам, просто имам приятели, нали, които от София така са идвали, казват, то трябва да ни заведеш на побитите камъни. Аз казвам, те са много скучни. Може би съм... Просто толкова пъти съм ходила там и като дете, нали, включително,
че някакси сега не съм, някакси притръпнала съм, не съм и толкова интересни. Но има някои източници, които казват, че това е била единствената пустиня в България или дори там на Балкански полуостров. Всъщност не е така, защото това не е със статут на пустиня. Много четал са тях, за да мога да разбера, включително някакви геоложки неща, защото просто исках да знам. По-интересното за тях е, че всъщност има 14 групи, които са обявени като побити камъни, които са под защитата, нали, на Министерството. Тези обаче 14 локации не са всичките толкова лесно достъпни, не са описани, т.е. човек никъде не може да ги намери. Основно се ходи, нали, на най-голямата група. Да. Аз имам идея, така, това лято ми се искаше, но не знам дали ще ме стане време да обиколя всичките места, за да мога да ги опиша с точни координати, за да може повече хора да видят, нали, не само най-голямата група, но така и по-разпръснатите, които също са интересни. Да, това ще е наистина много полезно, за да може всеки да добие по-обширна представа и, както казваш, ти, ето още нещо, което може би много хора не знаят отново. Трябва да наблегнем на рекламата. Ето това е излиза от... Да, абсолютно. Абсолютно. И аз така мисля, че трябва ни маркетинг. Така е. И последното. Последното плаща в салка. Да. Аз ви казах вече така едно снимане, което беше там, което станах 3,5 за него. Но всъщност по-тъжното, което е за плаща в салка, е, че там по принцип трябва да плачеш вход, за да влезеш. Да. Има плащ, който е по, как да кажа, свободен плащ, той се води. Да. Но все пак там има комплекс, който комплексът мисля, че също така се казва Русалка. Все пак се минава с едно през комплекса, за да се стигне до плажа и пак трябва да се плати вход, което по принцип е незаконно. Защото трябва да има свободен достъп до плажовете. Да, трябва да има със сигурност свободна зона, освен концесията, която е. Да. Да. Но има... тя понякога при нас може и да липсва. Има свободна зона, наистина. Да, но пък... Да, имахме точно тогава, когато ходихме за изгръб да снимаме, имахме проблем, охраната беше там, не искаше да ни пуска. Викам, искам просто да снимаме изгръба. Аз му казах, ще ти платя вход, ще ти платя двоен вход. Нали, сме се дошли, сме там, сме карали час и половина от Варна през нощта. Той не, после уж ни пусна, не ходете там, ама там не дейте да ходите, ама не знам си какво, викам. Ние сме до плажа, в смисъл. Да. Как и да е, но въпреки това, това е един от плажовете в България, който пък съм ходила с шнорхел, с маска, да се гмуркаме там, защото наистина има така какво да се види. Не по-много от българските плажове е интересно за гмуркане, там също знам, че има и такива курсове за водолази. Но аз ще си призная, че мен ме е страх да се мъркам с водолазен костюм. Правила съм го два пъти, получавам нещо като паника, так и да. Не знам, отнемам и много време да свикна. С шнорхел обаче нямам никакъв проблем. Къде е другата си ходила да се мъркаш по българското Черноморие с шнорхел? Там имаше едно място около Китен, мисля, че беше също едно плащче, което само, че то е малко по-скрито. Самото плаща и там също имаше така малко скали и мидички, но на Русалка ми хареса доста. Какво най-много те впечатли така от дълбините? Мидичките са много интересни. Те самите скали, нали, под водата, да, са също така в по-интересни форми. Рибки няма чак толкова много, но пак има някакви, най-вече скалите. Но там просто, понеже е по-скалисто на Северното Черноморие, и реално самата вода, нали, като няма толкова много пясък, самата вода изглежда по-чиста и не толкова, да, и по-прозрачна, така има някаква видимост. А в Испания успя ли да се гмуркаш някъде? В Испания... в Майорка сме ходили, там съм се гмуркала точно с водолазен костюм всъщност. Как беше? В Майорка и в Менорка. Всъщност там са ми двете гмуркани на двата острова. Интересно е, но най-хубаво беше на Малдивите гмуркането. В смисъл, там наистина беше... Да, бе, като в басейн си го представям аз. Не съм била, но така си представям водата, да, просто кристална. Кристална е, но просто там имам, нали, коралите са разкошни, има страшно много рибки, всякакви цветове. Цветни ли са наистина такива, каквито ги показват? Да.
Наистина са такива, да. Е, в смисъл сега има някои от коралите, които са малко пресилени като цветове по снимките. Но да, докато гмуркали сме също и на Сейшелите, пак са шнорхел, само че, защото те са по, в смисъл, че те самите рифове, кораловите, там поне не са толкова дълбоки, така че са шнорхел достатъчно се вижда. Но на Сейшелите, примерно, там много голяма част от коралите просто ги няма, вече са умрели и съответно няма цветове, нали, има тук там е рибки, но не е също. Представям си какво е било преди време, но това те казват, благодарение на нас, вече не е точно така. Да, най-вече глобалното затопляне, че изключително много влияе и оказа влияние поне на Сейшелите. Да. А кое място така от местата, които си посетила в чужбина, така остави в най-силен спомен, най-силен отпечатък от теб? Аз обичам много да ходя по вулканични острови и това го разбрах така след като отидох вече на няколко. Но може би тук не си на Канарските острови, Тенерифе, много ми хареса. Точно заради нощната фотография, всъщност, както казах, там не става много за плаж. Но пък ландшафтът е толкова интересен и разнообразен. Сега бяхме на остров Мадейра преди около 2 месеца. Там е много впечатляващо. Там е също е много интересно. Той е много подобен остров на Канарските всъщност, но е много по-зелен. Там има много зеленина, много растителност. Там изключително ме впечатли, имаше един водопад, който просто се изливаше на пътя. И го фанахме по залез, нали? Беше планиран естествено, го фанем по залез, беше целият осветен, така като златен изглеждаше, в смисъл, изключително красиво. И друго така от местата, което ми е харесало, нали, Модивите казах за мъркането, и Исландия. Исландия и там водопадите. Тя със сигурност е предизвикателство за снимане, така в добрия смисъл на думата. Поне аз си я представям Исландия като място, на което почти всяко едно ъгъл, че можеш да го заснемеш. Да, има нещо такова там. Доста. Но всъщност това, което там ме впечатли най-много, беше колко са достъпни нещата. В смисъл, буквално караш колата, спираш и си там. И виждаш някакъв невероятен красив водопад пред теб. Мисля, направили са си хората, но нещата са облагородени, пътеките са хубави, сложени са даже на земята. Не знам, като едни мрежи, за да може да се катериш, ако има някъде по-такова, но абсолютно си казват навсякъде, стой си в пътеката, не пипай тук, не стъпвай там, за да нещо да не повредиш допълнително природата. Много си пазят, но пък е облагородено, направили са го за туристи. Рекламират се. Нали? Имаме какво да научим в тази посока, определено. А имаш ли си любимо място за снимки, на което често се връщаш, за да снимаш отново и отново? Ами, честно казвам, много по Северното Черноморие доста вече често ходя. Включително най-вече за нощни снимки, понякога за изгреви. Но там в района на Тюленово има доста красиви неща. Искахме сега, опитах се да хвана абажури на Яйлата. Те са много известни, божурите на Яйлата. Да. Проблема е, че точно защото са известни, вече почти ги няма. Има много малко останали. Защото просто хората не внимават и тъпчат. Нали, аз като фотограф знам как да пазя природата. Научила съм се така да съжителствам с нея. Единствено насекомите не ги пазя много. Това е друга тема. Да. Но да, за божурите специално просто много хора не ги пазят. А те не е хубаво да се тъпчат и не са толкова много, колкото едно време. Ами виждали сме много такива снимки на инфлуенсъри, излегнали са в една красива поляна с цветя и след тях поляната вече не е приличала на нищо. Да. Така че да, трябва да се мисли по този повод и да се внимава, да се опазва природата. Но лавандулата, между другото, не пречи, така че не се притеснявайте толкова. В смисъл, че не пречи много, но на тези дивите цветя, които са там, е много важно да ги пазим. Аз дори бях снимала на язовир Широка поляна миналата година и маргаритки. Той беше единствения храст, който видях въобще в района. Всъщност мъжът ми го видя преди мен. И те бяха огромни маргаритки. Храста беше супер висок. Аз не съм виждала такива маргаритки никога през живота си. И понеже трябваше буквално да вляза в тях с фотоапарата, страшно много внимавах, нали, да не повредя някоя и въобще като място. Да. Знам, че е супер приясна книгата. Но просто сега мислиш ли нещо така ново, отново да се включиш или пък твое лично? Какво смяташ за напред? Имаш ли планове, свързани с фотографията, така, които поне малко можеш да ни издадеш? Да, имам всъщност и двете неща, които спомена.
Говорихме си за продължение да направим с момичетата отново за книгата, но наистина, понеже да е по-черпателно, пак, отново за пак да бъдем в екип, да, само че с по-малко познати места, скрити места, такива, които ги няма въобще на картата. Нали, но... Много интересно. Да, но за там ще не трябва повече проучване, ще трябва да говорим с местните. Да. По принцип, винаги, когато отидете някъде, е хубаво да си говориш човек с местните, защото се научават невероятни неща, като това, нали, за дървото, че се мести. Да, това е едното и ми се иска и на мен да направя нещо свое, но малко по-фотографски насочено. Но за него ще трябва доста да поснимам, защото той е като някакъв план на неща, които аз искам да си снимам, които после да ги опиша в полезен начин, разбирате, даже аз съм блогър и винаги искам да съм полезна на хората по някакъв начин. Под формата на книга, така като албум, малко ли си го представяш? Не, по-скоро нещо като календар. Включно и позициите ми за луната, които имам доста така изчислени. Но имам някои неща, които искам да си снимам първо. Да. Ако времето е на моя страна. Искаме палци. Да, и много ще се радваме да разберем повече, когато всичко вече се задвижат нещата, както и за втората книга. Сигурно ще ни е много любопитно. И отново така да ни разкаже за всяко едно местенце по нещичко. Да си открадам. Да си повече. Ами, много добре ги бяхте подбрали за всяко наистина казах нещо интересно. Да. Сега съм само... Още до вечера със сигурност ще се потопим вече и в страниците на книгата, за да можем да разгледаме, да си откраднем по някоя идея. Лято е, трябва най-красивите кътчета по Черноморието да се посетят. Много ти благодарим, че беше наш гост и се надявам отново да бъдеш. Благодаря аз много за поканата. На вас, ако видеото ви е харесало, цъкнете палче нагоре и ако още не сте се абонирали за канала ни, се надяваме да го направите. Чао от нас и до нови срещи!